един от любимците си от близкото бъдеще обратно в игра. Бабакар Дион сега с добра възможност. Шанс за Бабакар Дион. Мичин Тело стреля. Локомотив Пловдив открива резултата в 60-та минута. Ще бъде ли потвърдено това попадение? Макар смърфовете да се радват на гола, макар привържениците на смърфовете да се радват на гола, към момента отново изчакваме потвърждение, но още веднъж защитата на ЦСКА бе хваната неподготвена. Още веднъж прекалено много свободно пространство и за Бабакар Дион, след това и за Мичин Тело. Неточността тук дойде от Мартин Стойчев, който не успя да пресече подаването. След това пък Тибо Вион и Християн Петров не успяха да противодействат на Бабакар Дион. А той, след като владя топката, след като я обработи, комбинира с централния нападател, който имаше лесната задача да изпрати топката в мрежата на Густаво Босато. Записали шестата си асистенция Бабакар Дион от началото на сезона. Отбелязали четвъртото си попадение Мичин Тело. Отговорът е да, попадението е потвърдено.